неокласическа от първата половина на 19 век, дето е гръцкия флаг, и това е Министерство на външните работи. Улица на Кралица София, на гръцки Вас Софияс, Василис Софияс. По-нататък виждате посолството на Франция, по-нататък е на Италия. Виждате и статуята на Ленин в дясно. Това е естествено. Така, снимка на Ленин. Това е, да. Не е ли Ленин? Прилича на Ленин. Прилича, да. Ама не, да. Това е знаменит премиер от първата половина на 20 век. Венизелос е този, който въвежда 40-часовата работна седмица в 1935 година и започва строителство на държавни блокове. Та ние сме на улица Университетска и в дясно е престижния квартал в центъра на столицата. Турхан ще спреме тук след павилиона, след будката. Зад нас остава тук една перпендикулярна уличка, симпатична, и вляво един голям търговски център, като след малко в дясно от нас ще остане дома на Хайнрих Шлиман, построена, което означава използват се колони, полуколони и така нататък. Дясно пък е болница, Турхан на телефона, жълтото ще спреме. Дясно е болница от първата половина на 19 век, очна клиника, държавна, построена в византийски стил, и тук са най-представителните сгради за неокласицизма, който стил се поражда като отговор към извращението на Ренесанса в барок и след това рококо, и пак се връща към така семплото, хармоничното, не изкълченото и преувеличеното. Та първата сграда е на Академията на науките и изкуствата. Неокласицизма заимства, естествено, както преди Ренесанса, фрагменти, елементи на древногръцката архитектура за украса на сградите. Малко по-напред да влиза, може да спи. Чак малко да казва. Ористе Ярес, нали, с шлема и копието. И вече за да така запълнят краищата на триъгълника, ъглите на триъгълника, изобразява така, някой се спуска в океана и някакви там делфинчета. Така била украсена и фасадата източна на Партенона. На високите юнийски колони виждате статуята на Аполон, който е покровител на изкуствата, така традиционно се изобразява с лира и така и се отличава в изобразителното изкуство. А вляво е Атина, която е богиня на мъдростта, при което в мирната си същност на български, субстанция на латински, хипостаз на гръцки, е богиня, покровителка на науките, на занаятите, на градовете. Академията на науките и изкуствата, пред входа на която академия, тръгваме много бавно и направо се движим. Седнали са изобразени знаменитите атински философи. Сократ е първия вдясно, ученика му Платон е вляво. Платон основава висше учебно заведение в атинския квартал Академия. И оттам Академията на Платон. Първи университет, световен мащаб. Вдясно втората сграда на Националния държавния университет, където казахме сега е деканата, и фреските изобразяват учени от античността. Пред сградите са статуи на дарителите, които платили за построяването на тия три сгради в средата на 19 век. Третата в дясно е на Националната библиотека. Сега може да подминеш рейсовете. Продължаваме само направо. На фасадата на Националната библиотека виждате колони без цокъл. По-мъжествени са, по-семпли са, и това са дорийските колони. Националната библиотека 3 милиона книги, при което не се побират, има и 3000 ръкописа от най-древните естествено света, при което сега се строи нова голяма библиотека на крайбрежието. Вляво е първата женска гимназия от 1835 година. Сега е съд върховен, който има и изпълнителна власт, този върховен съд. Ние сме на улица Университетска, която свързва Синдагма зад нас с Омония. И Омония ще я видим така малко преди да завиеме към археологическия музей. Омония означава съгласие и оттам се изчисляват разстоянията в Гърция. Така че реалният център на столицата и търговски се нарича, въпреки че вляво от нас въобще търговска част, пълни с магазини, с търговски центрове, както особено и по кварталите. Понеже в центъра никой не живее, супермаркет, огромна така нататък, всичко по кварталите. В центъра никой не живее в никой гръцки град. Надясно на светофарите, можем ние, надясно на светофарите за нас е разрешено. Тук надясно се гледа. Отсреща е Омония, ето сега
някаква изложба прави кметството, временна, на цветята. И след малко ще видим първото висше учебно заведение от 1835 година, Политехнически институт, в който се намира и Художествената академия. Атина става столица в 1834 година, защото в 1933 се освобождава от турско владичество. И така, за 5 години първа столица на младата гръцка държава, защото Гърция е независима държава от 1829 година, е град Навплю в полуостров Пелопонес, който Навплю е освободен още в 22 година. Въстанието за... Което означава, че в 6 гроба той намира не само тия предмети, но и скелети на 19 покойници. 8 са жените, 9 са мъжете, 2 дечица се намират. Мъжете отделно погребани от жените и децата. Това е един общ гроб, където има 3 мъже. На гърдите на единия в центъра златен лист. На лицето му златен лист, това не е маска, а е златен лист. Златото е 24 карата, което означава, че е изключително меко, листа е изключително тънък, при което поставяйки листа на лицето, с леко натискане се отпечатват куполни гробници. 9 куполни гробници в праисторическото гробище. В съседство виждате един купол паднал, тук е съхранен, тук е сама също купола рухнал. И виждате една стена кръгла. Това се намира от гръцките археолози. Тази стена обгражда най-древните гробове от края на 17 век преди новата ера. Те са също общи. Долу в двора на музея има също статуи, намерени от едно корабокрушение до остров Антикитира, където се намира и един уред, за който много често стават заседания, семинари и така нататък. Намират се запчати колела, както и надписи, които са направени естествено с лупа, защото са на по-малко от милиметър буквите, които виждате по листата бронзовите в дясно. Има по-големи запчати, които задвижват по-малки запчати. И всичко това било вътре в дървен, такъв дървен. Можете да видите на картините тук в дясно. Горе е Акропола, в подножието на който, където е този храма в ляво, е съвсем малък града, когато Атина става столица, само 4000 души население има. В дъното вижте хълма Ликабет, най-високия, но този островът и се остава извън града. И храма, който виждате, е на територията на античния площад. Това е най-добре съхранения храм на древногръцката цивилизация, ще го видим и отблизо, посветение на Хефес. И е така добре съхранен, защото става църква в 5 век и до средата на 19 си църква, сграда, която се използва, се съхранява. И тук, от една от залите, които трябваше да минем, са експонирали сега статуята на Атина. В дясно и зад вас има и други елементи. И не се знае дали са част на скулптура. След това забелязвате, че бронза на ученцето е по-тъмнен. Снегат се заедно защо? Защото кой не се опитва да се освободи, вижда, че има нещо в устата, нали, на мовника и евентуално детенство да разжава и устите, защото има нещо останало в ръчичката. Виждате напрежението по главата на коня, виждате резки израз при масата на рецептите, да се нещо да направи. Слайдите заедно ще видите, че е Бог, може би Дионис, за толкова наричат раздач, и наричаме това малкия жокей, без да знаем ни който направил, ни кога точно. Поради израза се възполага на лицето на детето, че трябва да ускори новата ера. Такава гримаса, такъв рязък израз никога няма и в елинистичния период, в 3 век преди новата ера. Отворена уста, сбръчкано чело и така нататък, води ни към римския период, 2 век под нашата, преди новата ера. Съответно, бронзовите изделия, статуи и така нататък, винаги са кухи и се правят с технологията на изгубената ръката, едната ръка на тази статуя. Започват разкопки подземни, подводни, 2-3 години дават тази статуя и малка древногръцките статуи имат нормален ръст. 1,80 м, 1,90 м, нещо общо с египетското и римското творчество. Древногръцките статуи имат прекрасно равновесие, което се получава благодарение на разположението на крайниците. Тук виждате мъж,
който тръгва от дясно, дето е Минотавъра, готви се нещо да хвърли, държал го в дясната ръка и когато ще го хвърли, естествено ще бъде обърнат наляво. Само в секундата всеки век Гърция 3 статуи на Мерни. И става Август. Който си е портрет. Вижте го в такъв, с ушите му паднали. В римска епоха на портретно изкуство и икономия на материал. Долната част на тялото не съществувала. В дясно го виждате Клавдий, който има тялото на Зевс. Те понеже маняци на нишата си се заробове, но да се след, като стане Боже. Водохранилище, взимат вода, връщат се и могат да издържат течение на месеци на обсадата на врага. Имат и какво да ядат, защото казахме, гледайки макета на Акропола в Микена, че вече се плащат данъци, част от всяко производство с костопанско зеленчийско остава като данък в многочислените складови помещения на върха на хълма. Така имат и какво да ядат, това е много важно също. Така че акрополите са център на икономически живот, защото там са данъците, седалище на войската, център на политически живот, защото там е двореца, където е правителят царя. Виждате главния вход и виждате кулата вдясно, обясним защо е вдясно. На тази кула в последствие се строи храмчето на Атина Победителка. Като виждате, че има втори страничен вход, който се използва като изход, който води и към пещери, където има и извори. Та, горе имало казарма, царски дворец и след това в историческа епоха хълма става само религиозен център. Защо? Защото между 10 и 8 век преди новата ера, с точност не знаем и когато не знаем си траеме, нямаме вече наследствено царство. Аристократите стават управители, това са богати селяни, които имат земи, имоти и стада извън града, при което на място на изоставения царски дворец се строи първия храм и това е което виждате в ляво. Но това, което виждате вляво, заменя първия от края на 7, този от средата на 6, при тираните. Стария храм се заменя с нов, с по-богата украса скулптурна
И в началото на 5 век преди новата ера започва строителството на параден вход, това където е скелето, и на голям храм в дясно от стария храм. Но в началото на 5 век преди новата ера 2 пъти нападат персите Гърция. Първата война е известна поради битката при Маратона. Там разбиват персите атиняни под ръководството на Калимах, който загива в битката при Маратона. Между офицерите знаменити са Темистокъл, Милтиад и други. И пращат войник да съобщи за победата, който бягайки над 40 км успява само, стигайки на централния площад, да каже победихме и умира. В негова чест се въвежда маратонския пробег. Персите за втори път нападат Гърция и се отмъстят за поражението на войската им при Маратона. Но атиняни очакват, че ще ги нападнат. За 2-3 години построяват 180 военни кораба. Този кораб е изобретен за защита от персите и е много лек и бърз, защото има 3 редове гребци. Това е така наречената триера. Прикато започва в средата на 5 век преди новата ера, защото като се връщат тук атиняни се строят домовете, после административни сгради на площада. И това, което виждате, е първия архитектурно-скултурен комплекс. До тогава всяко светилище се строи една сграда, след друга. Тук всичко наведнъж е построено. При което е много важен финансови въпрос. Няма парични средства. За плати на тия, които са в право на Военноморски съюз. Членки стават над 40 държави гръцки. Ежегодно внасят членски внос в обща каса. Парите ще се използват за построяване на военни кораби, производство на оръжие, да започнат по-късно да се отнасят на перси за почнете от тяхното разрушение. Периодът, в който разгорява атинската държава, има мирна политика и предлага на народа своя Представите, че ще създаде нови работни места. Естествено, че безработица също фактичността има. Така народа гласува за градоустройствения план на Перикъл и той използва 1/6 от парите на Военноморския съюз, за да се създаде това, което виждате тук на тази макета. Така че това, което ще видим на Акропола, да знаете, че единственият пример в човешката история, където военни средства се използват за сътворение, а не за разрушение. В дясно виждате Ерехтейона, както се казва малкия, но най-важен храм, и Пропилеите, и Партенона, който е първо църква на Света София, Света Божия Стърмън, и след това става църква на Богородица. 12 век Партенона е катедралната православна църква на средновековна Атина. Виждате, че отдолу вече нямаме нищо останало от трибуните на Одеона и театъра. Преизползва се материал. Трибуна, там се провеждат заседанията на Народното събрание, на хълма Пника. И там се ражда демокрацията от пряк тип. Вляво виждате хълм, на върха на който има паметник. Това е надгробен паметник, там погребават един благотворител на града, Филопафо. Тук е главният вход. Този път води към Атинския дем, квартал Академия, дето е университета на Платон. И от тук е главният вход на древния град. Двоен вход е, затова се нарича Дипилон. Започва булеварда, който пресича Агората, площада диагонално. Там в дясно имаме храмове. Беличкото е храма на Хефес, най-добре съхранения. Отдолу са парламента, притънейството и други храмове. От тази страна са мас, са училищата в други портици. В дъното отсреща към Ареопага, към скалата на Арес, са търговски портици. От лявата страна също търговски център за бутици. Двата двора правоъгълни, обградени с портици, са от моята страна библиотека от 2 век от нашата ера, строи се при император Адриан. От другата страна се изнася търговската дейност при Юлий Цезар в римска епоха. Като казваме римско, има в предвид исторически период. Да. Не Юлий Цезар, който изнася търговията там. Пазар от римска епоха е това. В дъното е храма на Зевс, дето бяхме. Извън града е стадиона, защото там има река и извор. И от тук има възпроизведение на западната фасада на Партенона. На фронтона, на триъгълника под покрива, на Синфон се отличавали Атина и Посейдон, 3-метрови статуи, спорят за покровителството на Трайона. За тях вече е маслиновото дърво поникнало. Между краката на Посейдон е бликнала солената вода на извора му. Вляво е семейството на основателя на Атина Кекропса. Вдясно, дето съм аз, е семейството на друг легендарен цар Ерехтей. Тия 4-мата
Атина, Посейдон, Кекропс и Ерехтей се почитат в един храм, който се строи на място на царския дворец, и оттам името на храма е Ерехтейон. За да запълнят добре ъглите, изобразяват легендарен извор Атински Калироя, лежаща, в ляво една от реките на Атина или Сой. Обърнете внимание как вдига ръка. Посейдон, разбирате, че отстъпва и че подаръка на племеницата му е по-полезен. Виждате как разтваря ръцете си Атина и разбирате, че тя е победила. Искам да ви покажа само в дъното. Коленичевия младеж мъж Брадатия. Това е Кекропс, основателя на Атина, и до него една от щерките му. Тия статуи са намерени, но без глави. Ще видим копията на западния фронтон на Партенона. Оригиналното го свалиха преди 17 години, е тук в музея. Сега, после ще видим източната страна. И след персийските разрушения за статуята на Атина Дева, при което статуята, понеже 12 метрова, това задължава архитектите Ихтин и Каликрат да построят най-големия храм от 5 век преди новата ера. Фасадата превишава 20 метра височина, широчината на храма е 31 метра, дължината 70. Сградата е обложена с 46 дорийски колони. Сгради отградени с външни колони се наричат перистилни, стил означава колона на гръцки, и понеже са като крила външни, птерон е крилото, там хеликоптера, периптерен храм е Партенона. Горе, това, което видяхме на макета, спора между боговете и странично царските семейства. Отдолу фриз дорийски, което означава различни плочи метопи, които се разделят от други с три изпъкнали части, триглифите. И велико изключение от правилото е това, че тук всичко е украсено. По принцип, гърците, когато украсяват със статуи фронтоните, не извайват метопите. Или наопаки, ако имаме долу барелеф и горе няма статуи. Тук всичко е украсено, в това число и дългата страна, което е велико изключение от правилото. 92 метопи и на 92 барелефна украса. Зад колоните обаче леко ще се наведеме, за да видим и кесоните на тавана, и вътрешния фриз. Отгоре, на втория ред колони и после по дължина на стените, имаме този фриз, който е 160 метра дълъг и се изобразява там реално събитие на атинската държава. Което пред следване от животни за жертвоприношение и гражданите атински с разни дарове, и накрая музика, духова и военен парад. От задната страна е военния парад. Имаме от 10 народа атински, войници с генералите. Това е на 15 метра височина, никой не може да види ни вени, ни нищо. Нямаме две еднакви човешки фигури, ни животинци. Вижте, че наци са на метала, други са си промените, на планета. Това са заимски, и сега виждате горе на главата на войника дупка, също за орнамент някакъв на шлема му, минаваме от тук да видим какво било. Всичко насипва, само боговете се изобразява. Ние сме точно срещу този музей археологически, също са в Англия. В центъра, централните статуи ги рушат християните, защото тук построяват апсидата на алтара на църквата на Богородицата, при което запохлупат с полуконусовиден покрив, рушат централните статуи. Значи това го няма от 6 век. И идваме тук, защото това е фриза с процесията от източната страна, дето вече виждате жреците и жриците. Пикато, храм на богиня, как само мъже изобразени, на жезъл се мотайла, защото за царица не я признавали, то от злоба се мотайла с жезъл. Мъже е цар, тя не. И от двете страни имаме другите богове. За да запълнят добре ъгъла, имаме Хелиос от едната страна излиза от океана, пък от другата страна Селена се спуска. Това, което видяхме в музея. Та тук виждате Хелиос. Излиза от океана. Седнал е Дионис пред Хелиос. Главите на конете, глава и ръце на Хелиос изобразени. Седналите богини са Деметра и дъщеря, Арес и любимата му Афродита в съседство, и с жезъла е Хера. И в центъра Зевс с Атина. Отиваме от другата страна, да видим от другата. Ανατέλειο
слиза, спуска се. Това е на фронтона, статуи са. Спуска се в океана Селена, която я видяхме. И ги тия полегналите, които не знаем точно кои богини са. Тук е Хермес. Заемете пространство, заемете. Това са близнаците Артемида и Аполон, Ейго Войчо Посейдон, Ейго Хефес, акушер-гинеколога и в центъра Атина, която се ражда от главата на Зевс. Разкажи ми как е чукнал по главата Зевс да се роди. Зевс глътнал любимата си Метис. Метис означава мъдрост на гръцки. Тя му е леда, тя е Титанида, при което тя останала бременна от него и му казали, че ще роди отроче по-мъдро от него. Не му се харесало блъка Метис, която му става в главата. Което означава, че от тогава главата на Зевс била празна. Детето се развива в майка си бъде, получил главоболие, не търпял болките, казал някой да ви помогне, като всеки мъж. При което Хефес, като всеки мъж, бързо и ефикасно разрешение, ударил Зевс по главата с бойната си брата. До ден днешен има такъв израз в гръцки език. Болите глава от сичия. При което затваря главата на Зевс и оттам излиза Атина, която е дъщеря на майка си. Дъщеря на богиня на мъдростта на Метис. И затова е богиня на мъдростта. Главата на Зевс се затваря вътре, остава Метис и до края на античността Зевс ни едно решение не взима без тъйните и съвета на Метис, която му става вътре в главата. Да разберете. Този дар, намерен в светилището на Акропола, се датира след маратонската битка. От занайчийница не е особено така знаменита, защото творбата не е много изтънчена. Вижте какви са пръстите, вижте каква е позата, но това, което изразява този барелев, е изключително важно. Богинята Атина се опира на копие и замислена гледа надгробна плоча, като се счита, че там са написани имената на падналите в битката при Маратона атински войници. 192 загиват срещу 6000 перси, при което богинята почита падналите за родината войници. Затова е толкова знаменит този барелев, нарича се замислената Атина, защото е замислена. И знаете, че това е емблема на много военни академии, в това число и на Уест Пойнт, в щатите се считат за най. Сега много малко има бронзови изделия намерени, защото бронза се преизползва. Бронзови дарове. Само два намерени идоли, изобразяващи Атина в ляво, края на 6 век преди новата ера, двойно направено, нали, с отпечатване отпред-отзад, бронзово и позлатено. В дясно от началото на 5 век преди новата ера е дарна девойка, чието име е съхранено на основата, написано е. Може би за това производителя е направил гребена върху глава и шия на лебед. Такива шлемове няма. Тук имаме просто израз на някакъв, нали, занаячия. От южната страна на този храм култа на Кекропс. Кариатидите стъпили на стената, която обгражда алтара, да се почитал. От тази страна източната се близо в зала, дето Атина се почитала. Ей, тук е паднал трезъбеца на Посейдон. Тук има яма. Вече не помня дали да вас го казах, ще повторя, няма значение. Ямата е своеобразна, като кладенец е, дълбока, тясна. На дъното на тази яма има 3 цепнатини, вертикални, са едно паднала вила, с 3 зъба, тризъбец. И когато силно духа, което до 300 дни в годината е така в Гърция, се чува шум на морски вълни. Седно сте сложили, как се каже, раковина на ухото. Как да не повярваш, че там паднал тризъбеца на Посейдон. Там се влиза в зала, де се почита Посейдон и Ерехтей, легендарен цар. Минаваме от тук. Ерехтейон е изключително сложен план, защото тук е по-ниско, тук е по-високо. Имаме на по-висок ред ионийските колони, като имаме така отвор. Средните векове се запълва и изглежда като прозорци. И точно тук намират археолозите корени на многовековно маслиново дръвче. Маслиновото дърво живее до 3000 години. В началото на 20 век се съди маслиново дърво там, де се намират корени на такова дръвче. Как да не повярваш, че Атина и Войчо се карали тук. И кладенеца с 3 там отверстия и това тук. Защото Ерехтейона се строи в края на 5 век преди новата ера, на края на гражданската война с Спарта. Повече парични средства държавни не остават. И знаем, че там се използват и 3 серова.
Виждате парче от ионийски капител, части от кесони, облицовъчните плочи на тавана. И решават археолог да сложат всичко това на самата сграда. Ето за сграда. Това е парадния вход на светилище на Акропола. Пропилеите имат централна част, странични две помещения крила. В лявото крило картини по стените, те е първата художествена галерия. Аптека означава място, където нещо съхраняваме, оттам един куп гръцки думи. Аптека означава склад, библиотека, дискотека, фонотека, не е необходимо да казваме какво означава. Пинак се картина, оттам пинакотека, художествена галерия, лявото крило на парадния вход на светилището. Сградата се строи за 5 години по проект на Мнезикъл. Кесоните са много по-големи. На Партенон ще ги видим. Да. Кесон има навсякъде. На храмчето на победителка. На тавана на всички сгради има Партернона в който е на Агрипа храма. Кесоните на самия таван. Тук останите само 3. Всички ще видите на място. При което беше този капител. Нови капители с такава цел. Да се сложат облицовъчните плочи на тавана. И сега хората разбират, че сградата имала покрив. Допреди 20 години под открито небе минавахме. Външни колони дорийски, вътрешните ионийски, продължат тавана. Тази сграда рухва в 17 век, когато тук пада мълния, а пък се използва от турците като барутен склад. На Атина победителка, Атина Нике. Почита се тук като богиня военната тактика, стратегия и победа. Не е вграден храм отвън с колони, само на двете фасади, ионийски храма. И там на ултари само стават даровете, се изкачват се по една стълба хората. Но опасно да не паднат от кулата, затова се строи стена около храма, която е намерена. Ще я видим стената, вероятно краса. Това е красиво. Виждате колко маничко. Това е храма на Атина победителка. Уникални сцени. За първи път исторически събития се изобразяват. Битки между атиняни, перси, атиняни и спартанци. Защото се строи като благодарност към богинята за 2 пъти разбитите перси и за военните успехи в началото на гражданската война с Спарта. Този е персиец. Виждате му гащите. Виждате ли го? Та реални Адриан конкретно в Атина са съхранени. Тук е входа, където имате колони коринтски и без канелюри, на входа са с канелюрите. И виждате в дъното има колони, вътрешни колони обграждат двора, държат тавана и покрива на помещенията, които са странични и се осветяват помещенията от вътрешния двор. Като във вътрешния двор, когато се затваря библиотеката при император Юстиниан, 6 век, се строи църква, посветена на Богородицата. Да, библиотеката на император Адриан тук. И в дъното виждате църквичка, която е на манастир. Оттам името на това площадче, което е площада на Атина до края на 19 век монастираки. Това е джами от 18 век, ето сега е музей на керамиката. Това беше на колоните си вече. Ти виждам надалече, клонки от масли, вятърът люлей, бели ни шептяха цяла вечер, цяла вечер. Сам
Това беше Коко от град Кабиле. С дъх солен в косите, вкъщи влизащи, и от теб строи сурова нежност, мъжка нежност. Ти тръгна сам и прегърна те морето, ще ти напомня то за моята любов. От смъртен страх е сърцето ми обзето, ще споделиш ли с мен живота си суров. Ти тръгна сам и прегърна те морето, ще ти напомня то за моята любов. От смъртен страх е сърцето ми обзето, ще споделиш ли с мен живота си суров. Ти тръгна сам и прегърна те морето, ще ти напомня то за моята любов. От смъртен страх е сърцето ми Της πίκρες της ψυχής μου κι εσύ δεν ήσουν πλάι μου, αστέρι της ζωής μου κι εσύ δεν ήσουν πλάι μου, αστέρι της ζωής μου. Έκλαψα χτες σαν μέτρησα τις νύχτες που είμαι μόνος, τις νύχτες που σαν αναζητώ και με καρφώνει ο πόνος. Тук как няма къде да се върви. Τις νύχτες που σαν αναζητώ και με καρφώνει ο πόνος. Кажете чао, маратон!